Шах вечерта цял ден. В 8:30 вчера го беше качил. След това, първи ли са случаите? Значи след това. Искам да кажа, нека всеки да погледне там, където живее. И да се пристане с този популизъм и с всичко, което ни засяга. Не може някой да казва отвънка, да ни казва отстрани, защото в момента е в някаква позиция какво да правим с нас и с нашия живот. Днеска са едни, утре са други. Така че ние трябва да си подредим нашата къща, където е квартала. Защото много е срамно. Изчакахме около 6 часа в Общинския съвет, когато се решаваше за средствата за отделяне за проекта за подлеза. Повярвайте, обидно беше отношението на господин Тотев. Обидно. Дойдоха без да предупредят никой, за да оповестят тук с кирките, че започва реновиране на улица Просвет. Да, добре, само че във вестника, знаете ли какво пишеше? Пишеше, че реновират в квартал Прослав улица Просвета и запълват дупките на входа на селото при улица Елена. Разбирате ли? Господин Тотев във втори мандат не можа да разбере, че това е квартал. Те го цитират. Те го цитират. Запълват дупките началото на селото на улица Елена. Това е. Ние трябва да кажем, че сме граждани и че живеем в един квартал равностоен на всички останали. И искаме да сме в равностойно положение. Да забравим за тези изражения. Хипотетично, към кого трябва да се обърнем? Примерно, решаваме майки с колички, деца, всички, които са засегнати. Да речеме в събота, утре, да отидем на Пещерско шосе и да го блокираме. Добре, ако блокираме Пещерско шосе, имат ли основание да нарестуват? Блокираме го. Към кого трябва да се обърнем? Организацията е следната. Не сме длъжни да искаме разрешение. Закона какво казва? Но казва, че трябва да уведомим 24 часа по-малко. Кого трябва да уведомим? Полицията. Значи аз пишех до сега писмата и от името на Обществения съвет ги подписвах. И лично ги пращам до директора на РДВР. И всички идват, после нас ни привикаха, но ние не се ние страхуваме ли се? Не. Така. Значи, за да нямаме проблеми, за да дойде полицията и пишем от толкова до толкова часа, това ще правим. Те не могат да ни спрат. Разбирате ли? Тогава ще се обадим на всички медии и те ще дойдат и ще отразят във всички новини подобаващо. Всеки ще може сам да си каже какво иска, защо го прави, за какво се бори. Никой няма да забранява на никого да говори каквото и да е. Проблема тогава е, че оставяме 5 човека. Госпожо, аз ще ти кажа, че за втори път нищо не направихме. Спомниш ли си кога видите закон? Много закъсняхме. И сега е съвсем късно. Сега никой пък няма да ни обърне внимание. Вече е решено, че ще има. Е решено. Полицията преди 2 дена гледа тук на това да се качат горе на пасарелката. Това пазя. Ама и в събота се мъчихме, и в неделя никой не дойде. Никой не дойде. Аз също съм за. Ясно. Аз бях полицията. Ако трябва и мен още първата. Мен познава много добре господина. Ама да организираме повече хора и наистина не давайте, той прави събрание пилек. Разлепяхме. Минава някой и ги маха. Разлепяхме. Защото да ви кажа, аз въобще не знам това проблем. Госпожа Кръстева сигурно аз на дървото камъните, как разбраме прекрасно, обаче аз разбирам днес, идвам в Послав и разбирам днес за това проблем. А за мен това е проблем, защото и аз съм майка, като всяка майка. Там, за магазина. Трябва, ще съберем и трябва да се свърши неща. Не, няма премия. Значи аз говорим за тези дни до понеделник сутринта ставаме каквото решите. Просто изчакваме доктор Даскалова да дойде, защото много беше натоварен дена за всички нас. Добре. Нека си ги има, сега всички ги имам също. Просто ги имам всички. Всеки е той, бе. Всеки е той, бе. Ти не видиш какво направи да разгледаш днеска. Добър ден.
казват, ще дойдат, не идват. Дойде и най-ближче. Не сме предупредили, не, едва ли. Не сме предупредили, за да ходим там. Значи всяко събиране в близост там страшно ни притеснява и за да почнем да създава проблем. Затова ние ще отидем, когато сме предупредили, че ще бъдем там, за да няма проблем. Казваме, че ще запрещваме, каквото решим. Просто още 2-3 минути да дойде да направим програма. От тук нататък последователно какво ще предприемаме и го почваме. Но въпросът е на база ви удобно, основно за вас с децата. Вие сте тези, които от тук нататък ще разчитаме да градите, да правите, да започвате, да пишете, смисъл да действате, да се отвоювате и всичко останало. В вас ни е надеждата. В младите и за вашите деца да са приборени. И училището да се възобнови и всичко. Ако не направят детската градина тук, училището ще го закрият. Не само детската градина да направят тук, това е всичко. Хората минават тук обязателно. Минава обратно. Те би трябвало, той ми записано, бе. Аз си казах, Нищо, намерихме начин. аз записах всичко, ще им Коя е тази новината, дето ще отиде да пише или някой? Някой просто провокира, то че има си. Много удобно така на майките с количките и на това. На кое е удобното? Кое е удобното? Аз ги броих. 120 стъпала са само да се кача и да слезе. И 127 етажа. Иначе още 7 да се върнат. Така, а тези деца какво правим? Ами аз с колелото, на посадъка, макар че аз живея точно така. Много се минавам аз имам внучи. Аз внучи. Баба Здравка, ами ако ме блокират горе на моста с Марнина, какво правим тогава? Как Господи съм ти казала, че ще имаме там събирани и те не можеш да дадеш бе. Влък ти дъртак. Идвам, ама вижте не сериозно. Няма ми казвам. Аз не минавам телефона. И трябва да обърнат внимание на Кати. Няма Филип. Баба Здравки, Нищо знам за това. Кати ето сходни да ги направиха. Сега искам да Това е така. Излизаш от асансьора, Катя ма снима. количката, излизаш и оня те пуска. Ма Катя ма снима. Идва колата и аз казвам, чакай да мина. И Катя ма снима, викам, чакай да мина, бе. Защото на пешеходната мина, викам, чакай да мина. Ама, кога ще види? Ма няма, аз това казвам. От асансьора излизаш и това е гласа ми. да столова, сега пак да